Когато любовта е и в мълчанието. Истинската любов е всъщност, която имаш човек до себе си, с която може да си мълчиш, без да ти стане неудобно. А децата са смисъл номер едно. Благодаря, мама, тати, че винаги сте били тук за мен и да знаете, че много ви обичам. Гледайте вълнуващата среща с семейство Джеферович. Това е човек, с който искам да остана до края на живота си, до старея. Всичко, което може някога да съм искала и искам да имам. След малко, в Търси се. Каза, че нямам да ревеш. Здравейте, с много любов ще бъда изпълнен следващия час в Търси се. Защото ще ни гостува една вдъхновяваща двойка, която се радва на заедност, споделеност и две разкошни деца. Той е футболист, а тя години наред състезателка по плуване. Той е от Хърватска, а тя от България. И двамата са лица на формата Survivor, а любовта им вече е на 13 години. За пътя им заедно, за трудностите и изпитанията, за щастието да са родители на своите прекрасни Лея и Бо, ще говорим днес с най-близките им хора. Приятно ни е да поканим при нас едно изключително семейство, което е много близо и до нашите сърца. Озарените от любов, Жени и Ваня Джеферович. Здравейте! Много ни е приятно да дойдете заедно вече в нашото студио. Здрасти, Ваня, много ми е драго. Здрасти, Ваня! Заповядайте! За първи път, че ни гостувате двамата заедно, въпреки че ние имаме една много вълнуваща среща с теб. Преди изчислихме преди 8 години. Преди 8 години аз да съм забрала вече какво съм говорила. Ами аз си спомням, че Жени беше бременна с Бо тогава. И аз бях бременна. Ние с двете с тебе имаме бременности по едно и също време. И това, ако искате сега да погледнем назад във времето, в този епизод, в нашата последна среща, какви емоции се случиха тогава? Да, супер. Аз изобщо не съм оптимист в живота, повече би се нарекал някакъв реалист, по-към песимист. Сериозно? Да. А нямаш много съм разочарован от много неща в живота, които са случили. И винаги съм очакал повече от себе си. Винаги искам повече. Перфекционист съм, който много, много ми тежи на мен. Критичен си много към себе си, така ли? Да, да. И това ми е големия проблем на мен. Аз не съм да кажа, много доволен от себе си. Защо? Какво на сихър? Не знам, от малко дете винаги съм искал повече, искал съм да направя нещо, винаги нещо повече, да, как да кажа, може би е клише, ама да променя света. И това още става мене и понякога ме тормози. Даже имам такива проблеми понякога с напади на паника и такива неща, защото не съм доволен от това, което искам себе. Винаги искам повече, повече, повече. Много ме е страх от смъртта. Може би това, защото не съм вярващ. Не вярвам. Агностик съм, по принцип. Да, не мога да вярвам нещо, което не мога да искам доказателства за нещо. Примерно, Жени много ми помага всяко едно нещо, и малката, и семейството. И ако не са те, не знам как би продолял смъртта на баща ми. Няма нужда да си доказваме любовта. Тя се вижда. Особено вече, като имаме, сега чакаме второ дете, вече имаме едно. Тая любов, тя се вижда всеки ден най-малкото в тях. Това е човека за мене. И той си беше той, просто се усеща. Никога не съм го мислил, сега ще се ожена за него и някаква фикс идея да имам, сега трябва да се жена за някой, да имам деца. Не, не, то просто се случва. Еми тя ми е всичко, този живот. Тя не само, че ми жената, ми е най-добрия приятел, аз мога да я кажа всичко на нея, може да комуникираме, да обсъждаме нещата, всичко. Ами винаги, като си помисля на нея, винаги се чувствам... Силен. Да, и като я видя, направо страшно чувство, е уникално. 8 години по-късно, какво от това важи и днес? Значи, първото нещо, което съм забелязал, че съм научил по-добре да говоря български. А, това я забелязах веднага, да. Може би не си чак толкова песимистично настроен към себе си сега. Да, тогава беше в някакъв по-мрачен период. Баща ти беше тъкмо изгубил баща си. Много тежки, много трудни неща. Беше в труден период. Първо, че баща ми, това, което почина той, и преди това трябваше да спра с футбола, с това, което съм. Да, да. Сега ще ви срещнем с едно изключително семейство, което признава, че вие сте пример за тях и че се вдъхновяват от вашите отношения. За теб, Жени, споделят, че така много си силна, много им даваш кураж на тях. За какво искат да ви благодарят? Сега им даваме думата. Жени е изключително активната, търсещата, работохолик човек.
Докато Ваня е много лежерен, изключително спокоен. В момента, в който Жени се изнерви и е супер ядосана, Ваня казва, спокойно, всичко ще се оправи. С какво са ви ценни като приятелско семейство? Кое е вашето време? На мен е със всичко. Значи, ако имаше, ако още ги имаше тези странните хипарски комуни от 70-те, според мен четяхме четримата с децата заедно да си направим една комуна. Дори и от времето, което нямаме, пак крадем нещо, за да бъдем заедно. С това, че, както госпожата каза, единият е балансьор, и двамата са много, как да кажа, стойностни, отговорни, много стойностни хора. Много рядко се намират толкова стойностни хора. Включително на него емоционалната му родина, защото физическата не му е Хърватия, е Босна. И на мен емоционалната ми е Хърватия. Ицо и Ваня се откриха. Това е за мен едно приятелство, което аз наистина в някакви моменти дори не мога да проумея. Ние сме еднакви. Това е много сиропирано, brother from another mother и така нататък. Много е, но то си е точно така. Абсолютно намерихте абсолютно се. Абсолютно без да... Е, можете така да живеете заедно. Това сме го установили, да. Госпожата с Евгения така се намери. Нямаш да е добре. Допускат ли ви до трудностите? Се познавате ли техни трудни периоди и какви са, когато е трудно? Трудни периоди, да, допускат ни. Има ли са и от гледна точка на физически проблеми, здравословни и така нататък? Допускали са ни, но истината е, че тези хора абсолютно винаги успяват, имат такава енергия заедно двамата, различна енергия, която по някакъв начин се бият, че успяват абсолютно на всяко нещо, едва ли не да му се изсмеят. Аз да крада от Жени и от Ваня чисто по отношение на виждането им за живота. Някакси изключително леко гледат нещата, особено Ваня. А Жени пък от друга страна е много... много леко гледа. Амбициозно, но в хубавия смисъл. Целеустремена. Тя дълбае, докато не го направи. Което е супер. И двете заедно, ние затова и направихме фирма заедно, защото тя ме дърпа мен. Благодаря ти, Жени. Това е така. Какви родители са там? Какво е отношението? Много са либерални, което е много готино, защото ние сме, особено аз, сме точно обратният тип родители. Ние сме ха-ха. Аз поне. Давам за пример в повече. Да, докато те са наистина много либерални. Кажи, Жени, Ваня, направиха това, защо не и децата им са много щастливи. Много щастливи. Наистина, аз по-щастливи и по-така усмихнати деца не съм виждал. Благодаря на Жени за влиянието и върху Бива, със сигурност. Защото наистина я канализира по някакъв много хубав начин. За това, че винаги е била супер предана към мене, откакто я познавам, което сигурно е 20 години. А на него, че никога не съм смятал, че мога да се погледна в огледалото и се видя по-хубав, отколкото съм. Благодаря, че са до нас, че ни помагат в трудни моменти, че Жени, както казах преди това, ме дърпа. На Ваня, че успокоява Ицу. А на децата, че са прекрасни, че са до нашите деца. Абе, въобще, благодаря ни, че ги има. Ти си мотиватор, вдъхновител. Да, набива. Много имам да се извинявам и много пъти съм го правила. Защо? Работим, понеже много неща заедно с нея и аз много пъти така си позволявам да си спусна и нервите и да си повикаме по телефона. Ама то е, аз така си го обяснявам, нали, както и с Ваня, нали, то е, се отпускаш пред най-близките ти. Да, а все съм виновен нещо. Нали? Аз го приемам нещата, че са такива, които са. Да, но тя е такава наистина. Това, което се казва, тя е целеустремена, знае какво иска да направи, по какъв начин да го направи и работохолик. Това е за разлика от мен, което тя каза, че съм малко по-лек, но аз искам да гледам по-леко на нещата в живота като цяло, защото за мен най-важното е хората около мен да са окей, аз да се чувствам добре, мисля, че това е най-важното нещо в живота. Като казаха те трудни периоди, вие сте, може би, единственото семейство, което преживява в здравословно отношение нещо толкова рядко случващо се. Ти беше бременна с първото дете, когато получи този лицевия фасциалист. Сега разбрах, че ти си го получил също. Ми да, беше много странно. Аз по време на снимките на Survivor, защото там бяха с екипа на зад кадър. На този Survivor. Този Survivor в момента, да. В един ден на втората седмица,
когато отидохме там и почнахме снимките на самото начало на предаването, усетих, че нещо тук се случва с окото ми, че не мога да го затворя. Помисля, че получавам инсулт и от доктора. И той ми каза, че не е инсулт, слава Богу, не е инсулт, но е фациалис, парализа на лицевия нерв. На една и съща страна ли го помисля? На различни страни, да. Сега не по една здрава. Да, може сега двамата заедно ето, правите един здрав. Ето така сме окей. Този си покажи. Другия ти профил. Ето така. Заедно правите един здрав. Тя помогна ли ти с съвети като човек, който има опит вече? В момента, когато ми се обади, той всъщност да ми каже, аз веднага ревнах. Просто знаеш какво. Знам през какво ще мине. Много голям проблем. Всъщност, парализата на лицевия нерв не е толкова страшно заболяване. То не боли по никакъв начин. Единственият проблем, че не можеш да си затвориш окото и не можеш да движиш тази част на устата. Въпросът е, че той беше там, както аз, когато бях временна селена, не можех да се лекувам веднага. И реално това забавяне остави при мен следи за винаги. Да запресних, че при него просто няма да може да почне да се лекува, но за щастие доктори там са реагирали супер бързо. Той се прибра месец след това и почти нищо не беше останало този фациалис. Което мисля, реакцията бързата е това, че той сега е окей. И аз им се доверих и това е хубавото при мен, защото аз гледам, както казвам, малко по-леко на нещата, винаги съм знал, че се оправя, винаги съм усещал това нещо и съм им казал и на хората там. Аз усещам, че трябва да остана тук, да свърша тази да работа и ще бъда да. Добре. Но и жените сме по-суетни на теб. Трябваше ли ти време да го приемеш, да го превъзмогнеш, да го преодолееш? Не, по-скоро ми беше трудно, защото Лея тогава, когато се роди, аз ставах по много пъти на вечер, те не спът, изобщо трябваше на всяко ставане и лягане да си залепвам окото, защото не може да се затвори. Мен това ми беше голям проблем. Не ми е било до суетата тогава въобще. Да, а като най-голямо изпитание във вашата връзка, кое може да посочите? Тя тази точно 2012 година, когато тя се роди и ние се омъжихме, оженихме, беше най-така трудно за нас. А то не беше изпитание, ние знаем, че искаме да бъдем заедно. Реално имали се много такива ситуации, които са тежки и трудни, но никога не е стигнало там или да ние да се, да се разминаваме по някакъв начин. Не, по-скоро винаги сме се подкрепили. Или единия нещо му се случва, още веднага другия го подкрепя или обратното, когато така се случва. И да приемеш щата, че винаги си виновен. Това е мъдростта. Това вече трябва да го знаеш. Мъдростта на двойката. Мъжът да знае, че е виновен. Маля те, повтори го пак за другите мъжи. Да знаят. Тайната на щастливия брак е... Тайната на щастливия брак е да приемеш, че винаги си виновен. Много благодаря. Сега продължаваме с мъка, защото вашите приятели Бива Ицо имат едно предизвикателство към вас. Нека да го чуем. Моето предизвикателство към тези двама, към тези две креатури е да единия да изпее любимата си румънска песен за път, а другия да изтанцува. Те си знаят за какво става въпрос. Така, каква е тая румънска песен? Дайте румънската песен. Тази, как се казваше? Искаш по-добре аз да пеете, защото да си верно. Как е танца? Хайде, ставайте станете сега. Прави, обаче. Всеки да си вземе ролята, аз ви помагам за меги с каквото можем. Аз не я правя ти така танцуваш това. Той е бъде. Бъде. Чекай, гласа ми е падал. И танцата ми дава. Салу. Давай, пей. Сутиен. Ай, това беше интересно. Ферчиран. Много тихо чувам. Ферчиран. Ало, Сутиен, Пикасо! Това е важно, ме! Това ще римате по време на пътувания. Но всякъде всеки от нас има нещо, което си казва. Е, такава реплика на румънска Сутиен. Сега се обръщаме към детските ти години, жени, за да те срещнем с човека, който още има чувство за вина, за това, че не е могъл да бъде плътно до теб. Заради кариерата, заради ангажиментите, които е имал. Сега двамата ви приема като негови деца и признава, че много се гордее и е благодарен, че е щастлив дядо. За тази среща ще ви помолим да седнете в другата част на нашото студио. Заповядайте. В началото, искрено казано, не че не съм се зарадвал. Страшно съм щастлив, че ставам за втори път баща, но имахме очакванията да е момче. Оказва се, че е момиче. Зарадва ли се, че е момиче или? Мина време, разбрах, че съм най-щастливия татко, че имам и момче, и момиче. А пък на всичкото отгоре тя е прекрасен човек и още като малка ми правеше доста щастливи.
доста от характера е взела на мен, но така с съпругата ми, Галя, си говорим, че най-много прилича на баба и на майка ми по характер. Да. Майка ми беше същата. Научи, даден момент експлодира, като нещо не е по нейното. Държи на коректността. И ако нещо е пренебрегната или се почувства измамена в някакви отношения, реагира доста. Но това рядко се случва. Така, винаги сме си били компактно семейство. Когато беше малко и трябваше да направим такъв контакт с нея, аз много пътувах, бях треньор в юношеския национален отбор по джудо и ме нямаше никакъв вкъщи. Контакта ни беше по-скоро да се налигавам и да се нарадвам, отколкото аз да възпитавам някакви черти в нея или да правя някакъв по-дълбок контакт. И за мое съжаление, жена ми е човека и като майка, и като приятел на Евгения. Аз някакси не успях да влезна в тая роля на родител, с който тя да си споделя. За Ваня как и кога ти каза? Ами, както винаги, последен аз разбрах. Той сега е доста популярен. Тогава като футболист беше известен само във футболните среди. Уважаваха го, между другото, всички. Като визия е красавец. Добре сложен, много възпитан, а необичайно за нашия регион възпитан. Все едно не е раждан на Балканите. Много добро възпитание са дали майка ми и баща му. Това ме впечатли доста при него. Каква я направи? Какво й донесе в живота? Две деца. Две деца и щастие. Така тръгнаха на авантюра в началото, но си стана доста сериозна връзка и най-вече така виждам ги, че те са доволни. Ние, каквото и да коментираме, аз съм щастлив, защото те са щастливи. Харесваме го като зет. Прекрасни са. Ако изключим такива здравословни проблеми, мисля, че не е имала някакви сътресения в живота или поне до мен не е стигало като информация в такъв вид реален и откровен. Имала е проблеми, имаше инциденти дори, в които беше потърпевша. Силно момиче ли е тя? Определено. Силно. В тяхната двойка, в тяхната връзка, кой мислиш, че повече балансьор? Кой е по-емоционалния, кой е по-спокойния? Ами, доста хора се заблуждават, че е жени, но тези, които са гледали Survivor и с Ваня, като са направи, виждат неговия характер. Мисля, че той е сивия кардинал вкъщи. Като дядо активен ли си? Не. Дядо съм на слаб по шестобалната оценка. Мога да им благодаря откровенно за това, че много ме радват. Че са ме направили щастлив баща, дядо и тъст. Айде. Един истински щастлив човек. Да. Много вълнуваща среща и за двамата, но най-много за теб. Аз не очаквах. Ти очаква ли? Ти обаче как веднага обръщаш, аз сменяш тона и аз съм готова да ревна още преди да пуснеш видеото. Какво си мислеше, докато гледаше баща си? Каква фигура е той в твоя живот? Аз съм щастлив човек, че имам живи родители, защото нали, Ваня няма в момента да получи такова видео. Така е. Колкото и да сме се разминавали с баща ми, според мен ние сме много еднакви, като нали, той е много по-обран, затворен, така преживява си ги сам нещата. Никога не съм го съдила за това, че е пътувал, за това, че е бил по-дръпнатия, че не е смел да ни да взима някакви решения, които аз покакът по-бунтарски. Помна даже как, без да им казвам, даже тренирайки плуване за националния отбор, просто смених отборите, смених отиния в друг отбор. Липсва ли ти е тази близост? Да, определено. Много пъти не ме е разбирал. Примерно с брат ми, като сме правили всеки някакви негови си глупости, нали? Ако брат ми направи нещо, аз веднага и аз съм виновна. И аз опитвах да си извоювам, нали, моето отделно аз и да не съм виновна в всяка ситуация и да съм самостоятелна. Аз от много малка винаги съм била самостоятелна. Ваня, сивия кардинал. Отива ти.
Те много хора така, че съм сивия кардинал. Сървайвер така беше. Аз не мисля, че съм сивия кардинал. Ти ли си обаче баланса, спокойствието? Ми, ние се надопълваме и двамата, имаме различни моменти, различни фази, но мисля, че аз съм със сигурност човек, който по-добре общува с други хора, отколкото по-търпелив. По-социален. По-търпелив съм. Аз така наистина да точно не мога да кажа, че някой... Аз мога много да се правя, че аз искам някакви решения да взимам, обаче е реално много пъти мога да избухна в ситуацията и да взема грешното решение, да стигнем всъщност, че това, че той е бил прав. Ти си много по-прагматичен от мен. Аз съм доста по-емоционален, мога да реагирам. Да, със сигурност. Но амбицията пък и това дърпането напред е от Жени. Е, това е супер, че е така, защото аз съм тук, изобщо не съм... Не си амбициозен. Не, че съм амбициозен, но като че ли това, ако съм говорил преди 8 години, и това си останало до някъде при мен. Не ги взима нещата на всяка цена. Според мен това, което му се случва и от дете, той е видял, че нали, и каквото и да се случва, най-важно, че ти останете всички около теб да са здрави. От там така, каквото ти е писано, ти се случва, ще се случва. Това никога не напира за нещо конкретно да се случва, докато аз винаги се боря за някакви неща. Сълзите и изповедите предстоят. Останете с нас. Ако ви върна на началото на вашата любов, защото и баща ти каза, тръгна като флирт. Кога разбрахте, е, че няма да е просто като флирт? Авантюра. Той каза, човекът да. Последа не разбрал. Това ние винаги сме си... Не винаги, но само. Ти кога разбра, че тя ще е твоето момиче? Няколко месеца, като се запознахме, видях, че всъщност сега ще ви кажа кога. Аз тогава се контузих. След това отидох в Хърватска при нашите, там да се лекувам, да правя рехабилитация и такива неща. И това беше някаква връзка в самото начало. Два месеца, не знаеш какво ще се случи. Аз вече съм Хърватска, ще седя там 2-3 месеца, няма да се виждаме. И тя постоянно ми се обажда, постоянно ми пишеше. И в един момент решихме тя да дойде в Хърватска при мен. И аз тогава се всъщност човек, който иска да е до тебе в такава ситуация, толкова рана и че толкова нали, миле и се грижи, смисъл, мисли за тебе, така притеснява се. Да. Ти осъзнава, че имаш един стойностен човек, който най-вероятно ще бъде с тебе и в някакви по-такива ситуации след това. Но и искахте ли в този момент да създадете семейство? Ти беше ли готов, Жени, ти търсише ли човека, с който да... Няколко месеца по-късно, след като пак така едно пътешествие негово до Хърватска, аз тогава отидох и се познах с родителите му. И вече като се върнахме май оттам, ти замина някакъв лагер и после вече си живеехме заедно. Не, то за баща ми, аз съм била на 19. Как той те промени? Как въобще обърна живота ти? Ами, то е едно много особено усещане, в което ти ням... то не е някакво просветление, което получаваш в един. То е усещане, което ти си ценно познаваш този човек. Винаги си го познавал и начинът, по който комуникираш с него, не ти е чуш, не ти е неудобно да седиш до него, да си мълчи, ако е в някаква ситуация. Точно това. Аз това казвам, че истинската любов е всъщност, когато имаш човек до себе си, с когото може да си мълчиш, без да ти стане неудобно. Да, точно. Това е, аз не от самото начало, не от самото начало, след като случиха тези неща и контузия, ми почнем да живеем заедно и тогава, като сетиш, имаш човек, който не ти е неудобно да седиш само до него, да не си говориш даже, просто да се прегръщаш, да се гушкаш или някакви такива неща, да се гледаш или да гледаш нещо друго, да не ти е неудобно. Това е най-важното. Сега ще и деца. Тя живее далеч от тук, в Загреб, където преживява една от най-тежките, да не кажа най-тежката загуба в вашия живот като семейство, но не губи сили, не губи любовта към живота си и колко много любов пази и към вас, сега ще ти дадем думата. Велики поздрави за Загреб, BTV. Гледате... Поздрави от Загреб към зрителите на BTV и на всички вас в студиото, но най-вече на децата ми. Радвам се, че имам възможността да говоря за децата си, които всъщност са най-важното нещо в живота ни. Как се запознахме с Жени за първи път? Беше доста интересно. Ваня се завърна от България в Хърватия, за да се възстанови след първата операция на коляното. С баща му забелязахме някаква промяна в него, определено положителна. Поведението му някак беше различно. Сподели ни, че е срещнал прекрасно момиче, с което прекарва време в България и с което често говори по телефона. И веднага му предложихме да я доведе в Хърватия, при нас. Жени научи толкова добре хърватски, че сега говори перфектно и много се гордея с нея. Но трябва да призная, че малко се гордея и със себе си, защото всъщност аз съм тази, която започна инициативата с уроците по хърватски, като по-късно продължих и с Лея.
Опитвам се да обучавам и Бо и Айви, детето на дъщеря ми Ивана. Не мисля, че Жени е променила Ваня, нито че Ваня е променил Жени. Мисля, че са успели да разкрият най-доброто един от друг. И обяснението за това е много просто. Той я обича и тя обича него. Когато настъпват трудни моменти за единият, другият му опора. Именно такова поведение демонстрираха и двамата в трудните ситуации до момента. Ще изброя няколко. Лицевата парализа на Жени, смъртта на бащата на Ваня, участието му в Survivor, отглеждане на две чудесни деца. Всичко това са го постигнали сами, двамата, заедно. Това са били трудни, но и прекрасни моменти, в същото време тъжни, особено тези, които са свързани с трагични събития в живота. Това, което двамата винаги са показвали е, че винаги са един до друг и че подкрепят семейството. Тези моменти усещах, че са с мен и аз съм с тях. И двамата са много емоционални, това е общата им черта. Жени, както и повечето жени, в най-трудните ситуации знае как да стои здраво стъпила на земята и как да продължи напред. Ваня е малко по-различен в това отношение. Като емоционална личност, ако става въпрос за тъга, често се случва тази тъга да остави отпечатък върху него. Той просто преживява всичко много дълбоко. Жени и аз сме хората, които го познаваме най-добре и често използваме това в общуването си с него, когато усетим, че има нужда от подкрепа. В тези случаи двете се договаряме какво би било най-добре да направим за него. В най-трагичния момент в живота ми, когато почина съпругът ми Деян, който бе опората на нашето семейство, ми беше много трудно. Ваня ми се обаждаше всяка вечер да си говорим, защото не можеха да дойдат при мен в Загреб. И с всяко свое обаждане ми показваше, че е до мен и че мисли за мен. О, това са най-прекрасните моменти в живота ми. Радвам се, че споделих един от тях заедно с съпругът ми Деян, защото Лея дойде при нас по времето, когато той все още беше жив. Извинявам се. Понякога ми е трудно. Всъщност, винаги ми е трудно, когато говоря за това. Но съм много горда, защото тези моменти наистина бяха едни от най-щастливите в живота ми. Мисля, всъщност съм убедена, че с Деян плакахме от щастие, когато чухме, че Лея решила да дойде в живота ни. А Бо? Ах, Бо! То е нещо съвсем различно. Бо дойде при нас след тежка загуба и с пристигането си ни показа, че животът продължава и че носи този живот в себе си, което мисля, че и сами можете да забележите в темперамента му, в неговия специален и доста специфичен начин на общуване, който много, много напомня на този на дядо му. Невъзможно е да сбъркате. Лея е малката Евгения, колкото до Бо, вие как мислите? Мога да ви потвърдя на 100%, че той е младата, или по-добре казано умалената версия на Ваня. Това, което мога да кажа е, че бащата на Ваня би се гордял с него. И така винаги е било. Това, което виждам сега, а както и той би се изразил, би било. Това е синът ми. Погледнете го сам. Всъщност искам да благодаря на Ваня и Жени, че избраха да бъде част от живота им. Едно простичко благодаря, че сте мои и че аз съм ваша. Какво изпитваш? Каза, че няма да ревеш. Да. Не, тя много добре знае как да записам. Какво си мислиш? Какво чувстваш? Притесняваш ли се за майка ти? Толкова... Ми не, тя е много силна. Аз нямам някакви притеснения. Да. Самото начало, когато почина баща ми, беше по-трудно.
Тогава не знаех, защото тя беше много емоционална. Не самите първите месеца, като се случи, защото тогава човек не може да съзнае какво се е случило, но след това няколко години беше доста зле. И психически, и физически, но последствие се оправи и тя е много силна жена, виждате. Това, което сетих първото, като почна да говори, колко хубав глас има майка, защото тя била радиоводеща едно време в бивша Югославия, в Босна. И по време на войната ние с сестра ми, като бяхме в другия град, чакахме да чуем нейния глас по радиото. И като почна да говори, това и не ми върна тези спомени. Което е странно, е нещо, което не съм си спомнил много време до сега. Виж какъв хубав съюз на най-важните жени в живота ти. Те двете се допитват една до друга. Как да подходят за най-доброто за теб, което е изключително. Да. Със сигурност, да. Те жени постоянно, като гледам, че си пише нещо, като аз не съм някакво добро настроение, въпреки че напоследък съм бил добро. Но при мен винаги има някаква тъга. Има тъга при теб. Ами аз мисля, че животът е едно мъчение, една мъка, вътрешна борба. Така е. Мисля, винаги имаме тия тъжни моменти, които ни... И спомените, които... Всъщност ние заради тях живеем. Аз живея заради тези спомени от детството, нещата с баща ми. И разбира се, това, което се случва, това също стане в един момент минало. Няма да е моменталното това сегашното състояние. Така че... може много би заради живееш тези... с спомените. А ти си позитивният човек, така ли? Или? Ами да. Та аз разбирам защо той живее така. Никога не съм го съдил, защото той не ни разсъждава по този начин. По-скоро винаги гледам да го дърпам в другата посока и да го вада от тези ситуации и не, по този начин да получаваме някакъв баланс в живота на двамата. Нали, аз баща му познавах 2 години и до ден днешен този човек не липсва, съедно някой на мен са ми го взели. Така че мога да си представя, ако на ние негов баща, как той се усеща тази колко време му трябваше на него, за да си стъпи на така? Ами много, много. И майка му мина през много тежък момент. Сега всеки губи, нали, всеки е губил, нали, не искам да ставаме сериал, че нашата загуба е най-голяма, но наистина това всеки е човек, си който... По... Мен най-много ме яд, че децата не можаха да имат този дядо. Това е най-големия яд, защото този човек може да е страхотен дядо. Че ние сме разговаряли с него много пъти на тази тема за внуците, преди да си почина, и това му е най-голямата мечта била на него, да види, да доживее това нещо. И той успя, всъщност успя да го доживее, но много малко време. Не. Колко беше, на колко беше Лея, когато мина 4 месеца. Тя е то почти нищо. Тя не го помня. Тя не го помни изобщо. Сега нека да се обърнем към най-светлата част от вашия живот. Добре. За да видим двете прекрасни деца, за които всъщност вие сте примера. Приличам на мама по нали, косата. Най-много по косата, ама по тати и по характер. Той много обича да се шегува. Харесваме почти едни и същи неща. И приличаш на тати? Да, ама тати прилича на тати и бащата. А я ми опишете, мама и тати, какви са вкъщи. Кой е по-добрия с вас, кой е по-взискателния? Ми, повече е мама. Мама повече. Малко е повече. По-добра или повече изисква? Повече изисква. Повече изисква. И така и за мен. Но и тя е също много добра вкъщи. И тахти е също много добър. И тати тахти най-често ни кара до училище и най-често ни взима. Мама понякога нали, ни взима и ни закарва. И вкъщи за да се готви понякога мама и понякога тати. Когато бях на 5, ме научиха да си правя сандвичи и вече, когато всяка сутрин става права на мен и на Бо. Това е... Браво. Също научих да правя яйца. Те ме обичат и те с нас много наиграят. Да. Играят да? Да, има горе една като вид стая, където има свой пи***. Оттам играят. И ние така си ми си играят. Ай, да, има солни игри, не се сърди човече. О, да, не се сърди човече. Винаги и двамата се сърдим, когато се загубим. Това е нормално вече. Да. Също много обичаме да играем на шах. Най-много ми харесва от тахти е, че той е много, нали, шеговит и много такова... Кефи ме, тати. Обича колкото мама. Но мама също много ме кефи, защото тя
Свърши. Тя е по-такава, по-повече изисква и аз като имам деца и аз сигурно ще искам. А тях и аз сега гледам... Ще ти го припомня. Какво аз забравя, когато аз порасна. Да. Да. Ми, мама най-много с мен се гушка. Да. Да. Обичаш ли да те гушка? Не. А от тях двамата, кой се кара повече? Еми, мама. А какво не им харесва? Какво ви е дотъкът? Свободи я си, Ваня. Ще трябва да си подреждам стаята. И аз. Понякога нали ни забранява да си гледаме по телефоните за целия ден или за даже повече от целия ден. Но ни дават, нали, въобще и да си ги видим. За какво се карат те двамата? Еми, за много големи глупости. Като, например? Еми, веднъж мама не можеше да се мери панталона и започнаха да се меря и започнаха да се карат и накрая, когато тях ти го намери, е така в шкафа и накрая много се бяха с камери. За най-голяма ти бъдеща. Повече, според мен, мога да си споделя с мама, колкото с тати. Тя ми е по, нали, като момиче, повече разбира от тези неща, отколкото тати. С кой се споделяш най-много? Ми, с тати. С тати? Да, с тати най-много споделя. А искаш ли да станеш футболист? Не. В един момент много искаш. Благодаря, мама, тати, че винаги сте били тук за мен и да знаете, че много ви обичам. Просто обожавам вашите деца. Имам на същата възраст, но тези са ми любими. Много ме кефи, мама, тати, много ме кефи. Ти как се чувстваш, кажи, жени, пред цялото? Подписнахме ли те жестоко? Днеска се прибираме, ще им купувам содолейди, шоколади, ще им дам телефон на таблета в ръката и всичко е така отгоре. За да викат на другото, търси се, че мама е по-добрата. Сещате ли, трябва да сме сериозни, че порастват? Че вече не са тези малки душички, които, нали... Не, те винаги ще си останат малките душички за нас. И да ще си ги гушкаме и ще си ги мачкаме като малки бебета, което Бо не харесва. А, дават ли ви? Вече Лея. Спира да дава, да. Ама с пазарене. Ето сега той казва, че уж гледа от тъжната страна на живота, пък децата викат тати ме кефи, много тати забавен. Ме кефи, много е забавен, много е... Истината явно е някъде по средата. Да, аз много се радвам, аз специално тези моменти, които. Защото сега гледам да използвам това време, което имам, да съм си с тях, както и тя също така. Защото те няма да са толкова малки след години, няма да са такива. И трябва да използваш това време и да си с тях в някакви такива ситуации. Това се помни завинаги. Затова искам да съм до децата си, както и баща ми беше до мен. И да предам това, което той е предал на мене. Това ми е на мене. Сега ви предстоят предизвикателства, които трябва да изпълнявате от децата, от баща ти. Така че трябва да се преместим в другата част на дивана, на територията за предизвикателства. Нека да видим сега бащата на Жени какво предизвикателство има към вас двамата и с какво е свързано то. Можеш ли да направиш шпагат, както го правиш едно време? Те от батут скачаше и го правеше върху скочище. Сега дали може да го направи и Ваня да облече синята фанелка на Левски и да играе на Васия. Имаме топка на Левски. Жени, шпагата ще се справиш ли? На 21. Да, пред сега ти шпагат ти 21. Които аз качах. Ари, първо Жени да направиш шпагата. О, ми така, както не съм загряла. Чакай, еми, докъдето можеш, може да не е, както казва моето дете, може да не е пълен. Леко с панталона. Леко чеха, да, късаме панталона. Важно добре, направих. За кое се карате? Това ще беше полезно, аз. Така. Гледай, с кого мраза я гледа. Така, така. Седнал го можеш даже. Е, браво. Ето. Добре. Е, сега се връщаме на децата, за да чуем и те какво предизвикателство имат към вас. Оле. Мамо и тати, нашето предизвикателство към вас е да изпеете Gangnam Style и да го изтанцувате. Така. Уникални са, казвам ли, любими деца. Да, давайте. Ти знаеш повече от мене. Скоро я знам. Да, как беше? Ти си я разучавала. Така ли? Не знаеш такова. Ай, лока, лока, лока. Ама така.
Айде, давайте! Тога! Ама има и такова, е така. Ама после като хочеш. Така ли, после ли? Пуля, пуля! Ей, съм живяла! Едно! Ама не е ли сега тук е такова? А, така! Браво, Жени! Е, защото на това, на тази игра, която танцуваш. А, това ли? Да! Ти ли тази стачка сега спускам? Не знам. Мисли, там сте ли? Още ли? Еми, основното. А, виждам, е във основно. Енергия кипи. Така ли, бе? Жестоко сте. Хайде, бе, не ли чути са? Дай му само глупости на тати. Ще ги питам без кое страва. Сега ще ви избедеме на едно винаги топло място, където е любима дестинация и за вас, и където ви очаква едно момиче, така много духовен аспект, много добре запозната. Кой ще ви опише чак от Флорида, какви сте вие за нея? Нека да видим. Нашата близост с Жени и Ваня дойде всъщност в обратния ред. Първо се намерихме с него, запознахме се и започнахме почти директно да си говорим за Alice in Chains и другите там наши любими сиятелски групи. Жени малко по-нататък стана нашата любов, се случи, защото малко по-бавно, но затова пък доста дълбоко. Те всъщност са различни, да, имат много общи неща. Общите неща са тези, които харесвам в тях изключително много, че са умни, организирани, силни, от тези хора, които правят нещата без да се оплакват, без да мрънкат. Жени е наистина по-интроверт, но не толкова бързо влиза в контакт. Ваня е по-словоохотливия. Разбира се, обичам това, че са много добри приятели, приятели, на които можеш да разчиташ. С Жени пък можем да си мълчим, това е нещо така по-ново за мен. Тя ми дава едно усещане за спокойствие, отново усещане, че имам до себе си приятел и в тежки моменти, освен във веселите, когато всичко е забавно, в тежки моменти знам, че имам някой, на който мога да разчитам и я усещам наистина като една скала, която имам до себе си. Много обичам децата им, да започнем с това. Те също са мои приятели. С Лея сме приятелки вече от години също. Бо, след като проговори, също имаме много хубава връзка. Знаеш, че това, което споделяш, остава там и имаш цялата им подкрепа. Както когато имах едно голямо тързание в моя живот, не много отдавна, и говорихме си с Ваня, пишейки си, аз му споделях, бях наистина много разклатена и много тъжна за някаква загуба и той ми написа просто и кратко Control Your Mind, което така ме цапардоса, защото това е от моите будистки нали, неща, които би трябвало аз да кажа и то дойде от него. Трудни моменти те имат доста, но това е едно от нещата, които им се възхищавам, че се справят като отбор и се справят без да се оплакват и включително с драгословни неща, каквито имаше Ваня напоследък след този Survivor. Някак си успява без да големи неща, да ги преживее без да се оплаква, без да занимавам околните с тях. Любимото ми мото, което съм си взела от Ваня е полека и без напрежение, но истината е, че Жени ми показва как да го правя, тя е спокойна и виждам как се справя в тия ситуации без буквално дори да повиши глас. Това е нещо, което се опитвам да си взема от нея. Те са голяма изненада и направо revelation, както казват наоколо, защото докато ги срещнах, живеех с клишето, че футболист и красавица няма как да са особено умни. Те ме изненадаха жестоко и разбиха този ми предразсъдък. Много специална е Ани за вас. Да, и за двамата, но ето виж едно различен поглед. Тя е спокойната. Да. Тя и носи спокойствието. Ами да, ще ти кажа защо. Защото аз и Ани са много, така да кажем, еднакви в някои отношения. Много сме емоционални и двамата. Разсъждаваме по същия начин в определени ситуации. Харесваме подобни неща, като музика, филми, книги. И по-чувствителни сме. А ревността жива ли е между вас? В смисъл, ти ревнуваш ли? Има ли моменти, в които се усещаш, така че... Ами то не знам. Винаги има такива моменти. Разбира се, че има. Да, и аз може би преди повече съм била ревнива, сега в тази... По-малко. Да. Това е признак на слабост, като цяло ревност. Да, така е. Сега с годините, които са минали,
има такива моменти, които, примерно, ако леко ми става такова, нали, ревниво, но не е нещо прекалено. Аз съм сигурен, аз съм и това съм и казал, както и тя за мене, че аз никога няма да намеря по-добър човек от нея в живота ми. Да, сигурен съм това нещо. Много пъти така, и в скандали или в някакви ситуации, ако така сме ги задавали въпрос, аз не мога да си представя по друг начин живота ми въобще да ми се случва. Все едно да ми вземеш майка ми и да ми дадеш друга майка. В смисъл, това няма как да стане по същия начин с Вани. Не мога да ми ги измениш тия хора, не може да ми вземеш и ясна. Да. Свекърва ми, няма как да стане. В смисъл, това са ми толкова близки до мене хора, че така ми се върти на мен колелото. Сега пак ще се върнем към Флорида, да видим Ани какво ще поиска от вас. Мили мой, моето предизвикателство за вас е всъщност предизвикателство и за мен, защото до сега плувахме, пихме и танцувахме в Олета Ривър, където исках да ви заведа и ще ви заведа. До сега ще се пробвам да направя моята любима йога поза, която ще ви накарам да направите вие в студиото, ще ви е по-лесно, няма да се навлеете. Това е три полз, да видим кой е по-добре с баланса. Ето това е, три полза. Тя на лодка. Трябва да го на твърда почва, да видим кой се задържи повече. Да, лодката ми е ваша. Давайте и двамата ставайте. Значи, като Ани сигурно ще го направя за една милисекунда. Така ли беше нагоре? Не, не, така е настрани, да. Е, малко и нагоре. Като дърво. Така? А, така. Ваня, дръж се. Е, браво, Ваня. Сега имаме и баланс. Не, не баланс. А аз другия крак, аз сменете краката. Много ви е лесно, бе. Много сте балансирани. Ема ние тренираме, има и баланс. Е, браво. Добре сте. Търси се, ви предизвиква. Останете с нас. Сега в края на Търси се ще дадем думата на всички хора, които видяхме и чухме днес, за да ни отговорят на въпроса, кои сте вие? Жони, Джени, вие сте ние. Леки подобрения. Супер сте, продължавайте по същия начин и двамата. Вие сте роза, вие сте крем, вие сте щастие за мен. Те са целият ми живот, моето щастие. Всичко, което мога да си пожелая и даже повече. Много ви обичам и нямам търпение скоро отново да се видим в София. Много ви обичам! Въпреки всичко! Как се чувствате? Е, много хубаво беше. Много емоционално. Не съм очаквала нищо по-малко, но така се си викаш, нямаше си държа абсурд. Да. Опишете ни Жени Ваня с една дума, както те го направиха, и Ваня Жени. Какво е той днес за теб? Всичко, което може някога да съм искала и искам да имам. Ти си роза, ти си... ти си всичко за мен. Не, аз съм го казал и преди. Това е човек, с който искам да остана до края на живота си, да остарея. Не, това е нещо най-хубаво, да се държим за ръцете с деца, внуци, които са вече пораснали. И така да колко се върнем казано, да се назад. Държим за ръцете с всички. Правим. Еми да. Чудесно. Е, това, е, това е било най-хубавото. Пожелаваме ви го. От сърце. Да, да, много сте вдъхновяващи. Много сте готови. Сега да кажем нашите зрители, че ние сме много близки, защото с Жени сме работили години. Да. Аз с вас се познавам, преди се познавам с вас. Да. Така е, да. Така че много ви благодарим за тази искреност. Беше ни много приятно. Много благодарим. И понеже Ваня каза, че винаги пазиш в главата и сърцето си много спомени, какви ще останат спомените ти тук от Търси се? Ми, със сигурност много хубаво. Видяхме хората, които ние се виждаме по принцип, но да ги чуеш така да говорят за тебе от далече и толкова искрено откровено е много готино, наистина. Жени, за теб кое ще бъде най-ценното, което си занесеш и ще мислиш върху него? Емоциите, да виждаш всъщност как те виждат близките ти хора. Този огледален образ, който ти дават. Той да, на децата какво ще занесе? Какво ще занесете на децата? Ваня, че... според мен ти трябва да ги черпиш много лапи. Много ви обичам, ще ги почерпа след малко. Аз почвам с подкупите. А, така, време.